живее в синята зона и на общинарчетата рекет, няма да плаща. Смел съм, може съм, свободен съм. Затова на 15 август от 17 часа съм с вас да окупираме кръстовището пред попа. Живее в синята зона и рекет на общината няма да плаща. Силни сме, можещи, свободни и в сряда ще защитим правата си. Аз пък живея в зелената зона, но като вас съм силен, може свободен. Затова на 15 август в 17 часа ще бъда с вас, до вас, като един от вас, да окупираме попа. Рекет не плащам.